Добро утро, българи! Вие сте с сутрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Драги зрители, какво каза вчера лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров в предаването Неделник? Също така гост беше комисарът на една от ромските организации в България Петко Асенов. И двамата в различни части на предаването Неделник коментираха изминалите евроизбори с основен акцент върху купуването на гласове. И то относно купуването на гласове от една от патриотичните или поне така станала известна у нас патриотична политическа сила в България. Става въпрос за ВМРО. Нещо издание на Добро утро, България, ще пуснем няколко опорни акценти около техните изказвания. Първо, коментарите, които идват от ВМРО във връзка с политическа партия Атака, телевизия Алфа и лидерът и Волен Сидеров. Не на последно място, как и кой брои гласовете, които ние даваме в урните на всеки един от преминалите избори. Видеята, уважаеми зрители, ще видите веднага след кратките ни новинарски емисии, както в 7, така ще ги припомним и час по-късно в минутите след 8 и 10. В нещо издание на Добро утро, България, ще поговорим по няколко основни теми, които са неизменна част от нашето предаване. Това, разбира се, са протестите срещу стратегията за децата 2019, която сега е отново на... Отново хората са излезли да протестират. Множество градове на България хората излязоха и протестираха срещу стратегията за детето. Този път ще се спреме върху град Смолен. Смолен също излязоха да протестират изминалата неделя. По телефон ще се свържем с Ангелина Кънева от Смолен, която ще ни разкаже повече за това как е преминал протеста. Ще видите и ексклузивно, разбира се, за сутрешния блок на телевизия Алфа Добро утро, българи, кадри от изминалото мероприятие. На последно място в днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8.35 студиото при мен ще бъде Зорница Илиева, журналист и геополитически анализатор. С нея ще обсъдиме събитията в Скопие, или по-конкретно, защо цялата върхушка на НАТО, защо централата на НАТО е на двудневно посещение в Скопие, какво да очакваме, какво ще се решава там. С кратък акцент, разбира се, и върху събитията в съседните нам държави, Сърбия, Гърция, какво се случва там след преминалия евровод, какво се случва на Балканите по-конкретно след евровота, но за това повече в минутите след 8.35. Пишете ни винаги на сутрин на alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Агресивната политика на Съединените американски щати, от която страдат цели страни, окончателно излезе извън границите на позволеното. Това заяви официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова, цитирана от РИА Новости. Така Захарова коментира изявлението на Вашингтон, че Съединените американски щати са готови да използват сила срещу Иран и да наложат санкции на европейския механизъм за разчет с Техеран. По-рано редица европейски страни, несъгласни с политиката на Вашингтон, създадоха специален механизъм за разчет с Иран, заобикалящ санкциите на щатите, и това, разбира се, предизвика недоволство от страна на Вашингтон. Агресивното поведение на Съединените щати в света минава всички граници. Региони след региони, държава след държава, народ след народ страдат от тази преднамерена всепозволеност. С политиката на камшика и захарчето Вашингтон реши да управлява Вселената, написа Мария Захарова на страницата си във Фейсбук. Припомниме, че през месец май 2018 година президентът Доналд Тръмп обяви, че Съединените американски щати се оттеглят от иранската ядрена сделка и отново наложи санкции на Ислямската република Иран. От тогава инфлацията продължава да расте, валутата се обесценява, а вносът се оскъпява. По думите на официалния представител на Държавния департамент на Съединените щати Морган Ортагос, Съединените щати ще продължат да работят за ново споразумение с Иран, но при свои определени условия. Вашингтон продължава да оказва максимален натиск срещу Техеран, за да застави режимът да води преговори. И тези действия на Съединените щати напълно се вписват в обявения от Тръмп принцип «Мир чрез сила». Миналият месец САЩ изпратиха в района на Персийския залив ударна група самолетоносачи и бомбардировачи. А също така разположиха зенитно-ракетен комплекс Patriot като кръсноречив сигнал срещу Иран. В отговор на тези действия президентът на Иран Хасан Рухани призова страната да се съпротивлява и да се обедини срещу натискът на САЩ,
в определената от него война на надеждата, предприета срещу Ислямската република. Напрежението между Съединените щати и Иран може да бъде проследено до Ислямската революция в Иран през 1979 година, която свали прозападния шах и установи антиамерикански режим на негово място, който управлява и до днес. Драги зрители, Русия е готова да окаже помощ на Сърбия по въпроса за регионалната сигурност, ако сръбската страна поиска такава. Това заяви ръководителят на Комитета по външна политика на Съвета на Федерацията Константин Косачов, цитиран от радио Вести FM. Западът не поощрява косовските власти да влязат в сблъсъци със Сърбия, но Косово вече е извън контрола на западните куратори, а това е изключително опасна ситуация, отбеляза руският сенатор в ефира на Вести FM. По думите на Косачов, поредното изостряне на ситуацията на Балканите е следствие на политиката на западните страни, които поощряват албанския сепаратизъм. Припомниме, че на 28 май под предлог на специалната операция срещу контрабандата, косовските специални части нахлуха в северните територии на Косово, населени основно с сърби. Местните жители веднага вдигнаха парикади и задействаха предупредителните сирени. Това не е попречило на косоварите да навлязат в косовска Митровица и Зубин поток с десетки бронирани джипове, което е предизвикало сблъсъци и с етническите сърби в района. В резултат на провокацията на косовските албанци десетки души са били ранени. Сръбският президент Александър Вучич веднага нареди армията и специалните части да бъдат въведени в пълна бойна готовност и да действат, ако напрежението ескалира. Служителят на Временната администрация на ООН в Косово, Михаил Краснощоков, бе един от пострадалите. Въпреки дипломатически имунитет, който притежава руснакът, той е бил пребит и задържан от косовската полиция, а по-късно пуснат и откаран в болница в косовска Митровица. След дълги преговори с руското външно министерство, косовските власти позволиха руския дипломат да бъде преместен в военно-медицинската болница в Белград. Междувременно косовският премиер Рамуш Харадинай, който е бивш командир на косовските терористи, написа на страницата си във Фейсбук, че косовската полиция е задържала руския дипломат, защото той бил злоупотребявал с функциите си на служител на ООН и работил като шпионин. Харадинай обяви Краснощоков за персона нон грата. В отговор на това, Организацията на Обединените нации заявиха, че терминът персона нон грата не може да се употреби за служител на ООН. Припомняме, че по време на така наречената акция бе ранен и задържан още един служител на ООН, косовският сърбин Деян Димич. В момента и двамата с Краснощоков са в болница. В събота лидерът на непризнатото Косово, Хашим Тачи, поиска да се отнеме дипломатически имунитет на руснака. Освен това, той заяви, че ако Европейския съюз не признае самопровъзгласилата се република, ще проведе референдум за обединяване на Косово с Албания. Той отново подчерта, че Евросъюза не бърза да предостави на републиката визова свобода, а това води до изолация на Косово. Чуждестранните войски трябва да напуснат афганистанската територия, за да се нормализира ситуацията в републиката. Във вторник руският министър на външните работи Сергей Лавров на откриването на тържествено заседание, посветено на 100 годишнината от установяването на дипломатически отношения между Русия и Афганистан. Русия е убедена, че конфликтът в Афганистан няма военно решение. Единственият възможен път за постигане на мир е чрез политическо-дипломатически средства. Обявяваме се за пълно извеждане на чуждестранните войски от страната. Призоваваме всички афганистански страни към най-скоро начало на преговори с участието на широк спектър обществено-политически сили, заяви Сергей Лавров, цитиран от агенция ТАСС. Москва потвърждава, че е за запазването на единна и неделима афганистанска държава, в която в мир и хармония съществуват многобройни етнически групи, подчерта руският външен министър. Сергей Лавров отбеляза, че Русия е удовлетворена от факта, че в тържественото заседание участва и делегация на движението Талибан. Москва има намерение да продължи сътрудничеството си с Афганистан с цел изкореняване на заплахи като тероризъм и наркопрестъпност, заяви още той. Задълбочаването на доверието и взаимното разбиране между нашите страни способства общата цел в борбата с международния тероризъм и преди всичко с така наречената Ислямска държава, както и с наркопрестъпността, подчерта руският външен министър. И добави, че Москва е готова да продължи взаимодействието с афганистанските партньори за изкореняването на заплахите за сигурността,
да оказва съдействие в укрепването на потенциала на гражданите, силовите и антинаркотичните структури. Обявявам награда за този, който намери една нападка от мен спрямо ВМРО по време на предизборната кампания. Това заяви в предаването неделник по телевизия Алфа лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Не се обадих на Красимир Каракачанов, защото според мен той и партията му постигнаха един измислен резултат. Това каза Сидеров, като допълни, че желанието на така наречените войводи е било да превземат патриотичната ниша в българската политика. Понеже видях вече една поредица от жални изявления, в които се казва, че Атака нападала ВМРО по време на цялата кампания. В тази връзка Атака, понеже пред закона се представлява от мен. От моя милост, ако някой намери по време на кампанията 26 април, 26 май, по време на предизборната кампания, нападка или клевета или обида от мен спрямо Красимир Каракачанов или Джамбаски, значи обявявам награда от 1000 лева, в момента ето тук пред зрителите на Алфа, ще обявя и по други медии. Този, който намери мое изявление, което е нападка. Тъй като в оплакванията, защо го казвам това? Защото сега след тези данни, които даваш, отново ще последва някакво изказване в друга медия, в която някой от ВМРО ще каже, че ние ги нападаме. Значи ние не ги нападаме. Ние посочваме конкретни факти и това обяснява факта, защото в изборната нощ господин Каракачанов се оплака, че Сидеров не му се обадил да го поздрави. Ами, аз не се обадих да го поздравя, защото щях да се обадя, ако неговия постигнат вод беше чест, по честен начин. Тъй като вече знаех, имах много информация, затова не се обадих. Няма как да се обадя, за да поздравя една измама. Съжалявам, но не мога да го направя. Защо този вод е измамен? Ето, и госта след мен ще даде данни. Достатъчно ние по този въпрос сме се изказвали. Това не са нападки. Това е напротив, това е коректно отношение. Аз се обръщам тук към ръководството на ГЕРБ. Сега то вече е обновено малко. Да обърнем внимание, може ли да имаш коалиционен партньор, партия, която използва методи за постигане на определен вод по такива методи, които са, как да се изразя, най-малкото укорими, критикуеми или уязвими дори от законова гледна точка. Това е въпрос към ГЕРБ, защото разбрах, че лидера на ГЕРБ се обадил да поздрави господин Каракачанов, а преди това каза по една от телевизиите, че неговия любим политик извън ГЕРБ е Джамбаски. Това го видяха всички. Тоест, това беше и повода аз да кажа, но след изборния ден, в отговор на изборната нощ, на изявленията на Каракачанов и други от ръководство на ВМРО, да кажа, че подозирам сговор някакъв, може да го наречем сделка, договаряне между ГЕРБ и ВМРО за превземане на нишата, наречена патриотична. Разбира се, те, желанията и мечтите и реалността са много различни неща. Едно е да искаш, друго да можеш, трето да го постигнеш. Така че така триумфа, който сега се демонстрира от ВМРО, е също много по-полезно и по-коректно коалиционно, ако щете, колегиално, да се посочи. Не се възгордявайте, не се опивайте от това, което сте направили, защото това, което сте направили, не е честно. Не е много чисто. Да.
Те си знаят вече оттам нататък дали да си продължат с еуфорията и някои от тях път да се правят дори на мъже, така по мой адрес. Те да си избират крайна сметка, но няма как, повтарям и обобщавам с това, да поздравя един вод, който съм убеден, че не е спечелен с почестен начин. Драги зрители, акционерното дружество информационно обслужване брои и обработва данните от изборните секции в страната. Централната избирателна комисия легитимира резултатите, които са подадени от информационно обслужване. Там не се занимават с обработка, пресмятане и изчисляване на данните. Това заяви лидерът на партия Атака Волен Сидеров по време на участието си в предаването неделни, като добави, че трябва да се изисква от страна на Централната избирателна комисия да налага повече контрол върху това акционерно дружество. Сидоров бе категоричен, че през годините от гласовете на партия Атака са били отрязвани поне по 3 до 4% от вота. Акционерно дружество всъщност брои или обобщава резултатите от секционните комисии и после от институцията, която всъщност легитимира резултатите, подадени от инфообслужване. Оттам се подават данните и ЦИК ги подрежда в едни таблички, слага ги на сайт и казва, ето това са резултатите от изборите. В ЦИК не се занимават с обработка на информация, с пресмятане, с изчисляване и комбинативно пресмятане. Така че ЦИК може само да се изисква от ЦИК да има повече контрол върху инфообслужване. За съжаление, това го няма. Като казваш за това, че много хора не си намират гласа след това в протокола или в съответната секция, аз пък съм чувал през годините толкова неща от хора, които знаят какво е избори, запознати с материята, които направо са ми казвали, ти знаеш, че от Атака бяха отразени сега на тези избори, парламентарни, говорим за вътрешни парламентарни, не по-малко от 3 или 4%. Това съм го чувал колко избори са минали вече, 4-5. Винаги съм го чувал след такива избори. Тоест, дори когато сме взимали най-добрия резултат, което е най-голямата група, която съм вкарала, е 23 депутати, да, самостоятелно Атака, без коалиция, и тогава са били отрязани пак процент, някакви проценти. Кой държи ножицата, тогава ви казах, отрязвам? Кой държи ножицата? Ами, основно това е системата, акционерното дружество. Забележете, повтарям, наблягам го, защото ще дам, може и на камерата да се покаже, но информационно обслужване АД е акционерно дружество, област София, община Столична, район Оборище, адрес съответно. Така. Предмет на дейност, производство и търговия в страната и чужбина на информационни продукти, консумативи, научно-изследователска и развойна дейност, лизинг, включително и финансов, отдаване под наем на собствено движимо и недвижимо имущество и техника, извършване на обучение и професионална квалификация с цел реализиране на доходи, посредничество при информиране и наемане на работа на български граждани в други страни и на български чуждестранни граждани в Република България. Значи, забележи каква разностранна дейност. Няма търговия с оръжия само. Така, представители. Ивайло Борисов Филипов. Начин на представляване за лечено обстоятелство. Като се има предвид, че това акционерно дружество е 99,5% държавно. 0,5% частно. То се е явило. Каква е процедурата? ЦИК обявява при всички избори, обявява конкурс за фирма, която да обслужва информационно резултатите. Винаги печели обслужване, което е, както казах, 99,5% държавно и 0,5% частно. Как точно е тази комбинация получена и как е измислена, не е ясно. Кой осъществява контрол върху информационно обслужване? Защото там наистина може да нагласиш резултата както си искаш.
Драги зрители, фондацията на Джордж Сорос, Отворено общество, ще налее 80 милиона лева за така наречената ромска интеграция на военният министър Красимир Каракачанов. Тази информация сподели в предаването на неделник по телевизия Алфа вице-президентът на Световната ромска организация и главен комисар на ромите за Европа Петко Асенов. За ВМР от циганите сме нагли, когато трябва да си правят пиар, а на избори искат гласовете ни и играят хора с нас. Продължи още Петко Асенов. Не може един лидер на партия и вице-премиер и министър на отбраната постоянно в медиите да казва, че ние сме социални паразити. Че ние сме нагли цигани, мангали. Циганите са ректорат на и така нататък. Ние не сме нагли. Ние нагли сме, когато ние отиваме на изборите. Защо не тръгнат само на избори от време на време? Да. Господин Асенов, може ли нещо да метна само? Понеже вие казахте това, че Красимир Каракачанов ви е казал по този начин с тези епитети, мога да кажа и нещо друго. Защо Красимир Каракачанов, след като детската му мечта бе изпълнена, той стана военен министър благодарение на господин Сидоров и на неговата подкрепа. Той стана военен министър. А сега говори едни небивалици срещу господин Сидоров. Той водил някакви войни срещу него в кампания. Телевизия Алфа водила война. Телевизия Алфа винаги е гледала фактите. Винаги е цитирала, където има... Когато... Цитирали сме мнението на господин Асенов, цитирали сме други сайтове, други хора. А те дори, нашите коалиционни партньори, казаха, че иска да ни съдят. Това коалиционен партньор ли, че иска да съди друг коалиционен партньор? Аз това не го разбирам. Петко Асенов сподели и още пикантни подробности около задкулисието на ВМРО в ромските квартали. Играха хора там с нашите тартори. Ние ги знаем кои са там нашите тартори, които ръководят нещата. Кажете им, да, вие ми казахте... И това е, това е, значи, за София, това е Валио, така наречения плажа, който ръководи нещата тук в София, в факултета и така нататък. И той като тартор, той ръководи нещата и сигурно заедно са играли там хора, така че вярвам в това, защото той ми го е казал лично във Валио, е как, с каква наглост те отиват при тези наши хора. Също така Петко Асенов обвини Красимир Каракачанов във фашизъм заради двойственото му отношение към циганите и помощта на армия и полиция за личен пиар на военния министър. Не може от един битов скандал веднага да отидеме да дигнем армията, да дигнем полицията и да отидем да бутаме. Това, което става, вече е фашизъм. И то вече е открит фашизъм. Не може в една държава демократична да се държат толкова нагло, и това е геноцид. Петко Асенов заяви също, че парите по циганската интеграция на Каракачанов ще дойдат от фондацията на Джордж Сорос, Отворено общество, и 80 милиона ще бъдат разпределени между няколко министерства, като едно от тях е военното. Тези пари, които са дошли вече в България и които се разпределят по министерства, нали, тези пари ще се разпределят от един оператор и това е Отворено общество. И как така са избрали Отворено общество в България, когато тази фондация на Джордж Сорос, милиони са дошли в България, нали, за ромите, и няма никаква интеграция. Виждаме децата на улицата. Вице-президентът на Световната ромска организация Петко Асенов завърши с това, че според него Каракачанов не е никакъв патриот. Аз не знам той да е патриот, нали, какъв патриот, воевода е той, но той се държа много нагло с това да отиде и да води хорото и да поиска тези хора да гласуват за него. Уважаеми зрители, главният комисар на ромите в България и вице-президент на Световната ромска организация Петко Асенов заяви пред камерата на телевизия Алфа, че ще поиска касиране на изборите за Европейски парламент. Като причина той посочи най-голямата манипулация в българската история, масовото изкупуване на циганските гласове в секциите в цяла България от партията на Красимир Каракачанов, ВМРО. Голяма част от нашите роми са гласували за ВМРО. Това е малка част от признанията, които Петко Асенов направи пред колегата ни Николай Караколев. Ще разговаряме с Петко Асенов, който е главен комисар на ромите в България и вице-президент на Световната ромска организация. Той каза, че иска касиране на изборите, защото ВМРО масово са изкупили ромските гласове в почти цяла България. Господин Асенов, здравейте! Здравейте!
Да ни дадете малко повече информация по тази тема. Значи на тези избори ние видяхме масово нашите роми да гласуват за тези, които тръгнаха да събарят къщите на нашите брати роми. Видяхме дори в Войводиново тези хора, които къщите им бяха съборени, те дойдоха да гласуват там, защото там има такава регистрация. Кои са тези тартори, които ги докараха от селата и от Пловдив, за да гласуват за някоя политическа партия? Аз съм сигурен, защото ние... Това е политическа партия. Ние тук видяхме, че на голяма част от нашите роми са гласували за ВМРО. Не знам как така, значи една партия, организация иска да ги изсели ромите от България, да ги праща по разни държави в Индия, Пакистан и по разни гори да се изселват. И точно тези хора сега гласуват за тях. И с какви очи, аз не знам, и с каква наглост те го правят. Как първо им бутат къщите, казват, че са нагли, казват, че са мързаливи, не искат да работят и така нататък. Как е възможно с такава наглост те да отидат и да искат подкрепата на ромите? И ние виждаме, че голяма част по тези секции, аз мога да ви кажа и кои са секциите, защото ние ги изкарахме протоколите, изкарахме и там видяхме, че голяма част от тези наши роми са гласували именно там, значи в Пещера. В Пещера има, значи, някъде между 5-6 секции, където масово са гласували за ВМРО. Сега не знам, Розиново, Карловско, Сливен, Ямбол, Кюстендил, Званичево, Долна Баня, Войводиново, Буковлък, Видин също има. Кои са тарторите там, които направиха така, че тези роми да гласуват за ВМРО? Значи ние сме подали сигнал. Подали сме сигнал до главния прокурор. Подали сме сигнал до ДАНС. Още преди изборите да се вземат мерки, нали, да се види какво може да се направи. Защото, нали, казваме, че продаването и купуването на гласове е престъпление. Взеха ли мерки преди изборите, нали? Направено ли е нещо? Никой не казва. Сега виждаме, че тук има някъде някой арестуван и не знам какво, но може да каже прокуратурата какво става. ДАНС. Защото тези лица, тези тартори, ние ги знаеме. Ние ги познаваме дори, защото те са от нашите квартали. Очаквайте през следващите дни да известим и имената на циганските тартори, с които е работила партия ВМРО по време на европейските избори. ВМРО, драги зрители, са прекрачили всички граници само и само за да вкарат Ангел Джамбазки в Европарламента. Войводите са накарали пастори в протестантските църкви да агитират вярващите да гласуват за ВМРО на територията на святото място. Това разкри пред телевизия Алфа главният комисар на ромите в България Петко Асенов. Църквата е мястото, където трябва да се преподава Словото на Господ, а не да се правят предизборни игри от пастори. Това, което са направили ВМРО в протестантските църкви в ромските махали, е манипулация спрямо вярващите хора. Господ е дал свободна воля на всички да избират и никой не трябва да им се меси в тяхното право. Това заяви пред камерата на телевизия Алфа главният комисар на ромите в България и вице-президент на Световната ромска организация Петко Асенов. Аз като християнин знам. Като християнин знам, защото църквата е мястото, където трябва да се проповядва Словото на Господа, нали? Да. Но не и да се правят разни там от разни пастори някакви игри. И виждаме, че тук също голяма част от нашите брати и сестри в църквите са гласували за ВМРО.
и за други партии. Искате да кажеш, че поповете в църквите са проповедници? Не са поповедници, те са пастори, така наречени пастори. Да, те са протестантски. Да, протестантски църкви. Искате да кажеш, че пасторите са карали хората, които ходят в църквите, гласуват за ВМРО, така ли? Значи пастора е човека, който казва в църквите на кой трябва да гласуват. Те се водят като така, те също се водят както нашите тартори. Значи те са хората, които казват и тези гласове сега тук, понеже имаш един християнин, не знам той дали е християнин. Нямат ли страх от Господ? Ето това вече. Аз като християнин знам, че всеко едно нещо рано или късно ще се получи, но аз питам този лицето Александър Урумов, който беше в листата там на ВМРО. Въпросният Александър Урумов е един от най-близките хора на Красимир Каракачанов. Той е директор на дирекция Връзки с обществеността на Министерството на отбраната. Също така беше на девето място в листата на ВМРО за евроизборите. Бил е агент на Държавна сигурност с прозвището Агент Абел, а в момента е също ден евангелист и проповедник. Според Петко Асенов той работи активно с ромския тартор на квартала факултета Анатолий Еленков, който пък има връзки с ромските църкви в цялата страна. Той с какви очи той е тръгнал да иска гласовете на ромите? Кои са пасторите, които му помогнаха? Ние знаем, че тук Анатолий Еленков, който е на църквите, който държи доста църкви ромски в нашите махали. Ако има хали, можем ли да кажем? Значи може да се каже, че почти в цялата страна има църкви, където те подпомагат финансово ли, не знам и така нататък. И това се казва апостолско служение мисията. Тоест Национален алианс Обединени Божии църкви. Това е на Анатолий, който заедно с Ивор Ковачев работеха в нашите ромски църкви. Вчера ние се събрахме и взехме решение. Съвета, духовният съвет, който е към комисаря на ромите, да се забрани на влизането на тези лица в нашите ромски църкви и в нашите ромски махали. Аз като християнин знам, защото доброто рано докато ще се върне. Но те не правят добро, те правят пропаганда, те са тръгнали да правят пропаганда за изборите. Петко Асенов завърши с това, че очаква касиране на изборите и затвор за военния министър Красимир Каракачанов. Ние очакваме изборите да се касират за тези лица. Тръгваме сега от квартал на квартал. Тръгваме да събираме наши хора, роми, които са гласували, които им дадоха пари. Ще ги намериме. Ще ги намериме тези, които и от църквите да кажат защо са гласували за ВМРО. Колко пари им дадоха. Вярвам, че с Божията помощ, като християнин, аз вярвам, защото ние ще установиме и ще докажеме, защото тези избори са фалшиви и са купени с много пари. И ще искаме касиране. А вярвате ли, че това може да се случи? Знаете, че в България... Няма такова нещо. Не знам. Вижте сега, ние ще сензираме европейските всичките структури, които са и парламента в Брюксел и така нататък, защото тези лица не може да бъдат в Европейския парламент, защото те са фалшиви, не само като хора, но те са избрани с фалшиви такива наши хора, които просто аз тук се разбирам, че някъде дори има и такива така наречите мъртви души са участвали. Не знам, ще видиме. Ще търсиме да видиме дали са участвали във вота такива лица. И кой е бил вътре в самата система. Значи има един координатор, който е точно на ВМРО, който координира нещата. И той се казва Валентин Валио, който ръководи нещата за
там по места и за факултета. От ВМРО или от роми? ВМРО, значи той е наш ром. Ага. Той е така наречен тартор там. Има и заведение, има и така нататък. И той работи и с църквите. Защото той самия казва, че е християнин, но аз не вярвам да е, защото когато човек се занимава с такива нагли неща... Фамилията му знаете ли? Еленкин. Еленкин. Да, Валю Еленкин. Това е човека, който ръководи нещата в София. И да видим, аз сега ще изкарам, понеже нямам ги всички, но имам тези секции, където голяма част са гласували в София за ВМРО. И то вице-премьер и министър на отбраната го прави. Така че не може да се насажда такава омраза, защото това е, съгласно законите, трябва веднага да се вземе под отговорност. Така ли е? Защо до сега нито един не беше взет под отговорност и да бъде осъден? Питаме главния прокурор за всичко това. Драги зрители на телевизия Алфа, темата за циганския вод, който е, може да кажем, така, даден до известна степен, защото това е работа на прокуратурата да разследва в крайна сметка къде и колко са купували ВМРО ромските гласове. Темата ще продължим в минутите след 8 и 10, като ще коментираме малко по-задълбочено това, което видяхме в първата част на нещо издание на Добро утро, българи. Сега преминаваме и към следващите заглавия, които сме отделили за днешното издание. Преди дни в Съюза на българските журналисти се състоя среща с председателят на Съюза на журналистите на Русия, Владимир Соловьов. Поводът на срещата в България станаха годишни и свързани с развитието на българската журналистика. Бяха обсъдени проблемите в гилдията, както в България, така и в Русия, които не са свързани само с юридическата и физическата защита на журналистите. Повече по темата гледайте в репортажа на Олга Гурска. В Съюза на българските журналисти се състоя среща с председателя на Съюза на журналистите на Русия Владимир Соловьов. Поводът на срещата станаха годишнини, свързани с развитието на българската журналистика. Така започнаха честванията, посветени на 175-та годишнина от началото на българската журналистика, което е поставено с първото издание на списание «Любословие» на Константин Фотинов, както и на 125 години от организираното журналистическо движение УН. На срещата в СБЖ с руския гост бяха обсъдени проблемите в гилдията, както в България, така и в Русия, които не са свързани само с юридическата и физическата защита на журналистите. Обсъден бе и въпросът за ниските заплати, неизяснени авторски права и други трудности, с които се сблъскват журналистите у нас и в Русия. Също така на срещата бяха обсъдени бъдещи проекти между двата съюза. Председателят на СБЖ Снежана Тодорова приветства руския гост и българските колеги, събрали се в конферентната зала на Съюза на българските журналисти в София. Колеги, вие прекрасно знаете колко дълго и ползотворно сътрудничим със Съюза на журналистите на Русия. Изключително ми е приятно, че тук присъстват хора, които много внимателно следят всичко, което се случва в Русия и в руската журналистика. И най-важното, това са хората, които аз смело мога да нарека истински приятели на Русия, които разбират всичките трудности и съм сигурна, че са готови да дадат рамо в трудна минута, ако се наложи. Владимир Геннадьевич, изключително ми е приятно, че вашата визита в България започва именно в такава приятелска атмосфера. Ще ни бъде приятно да поговорим и да чуем това, което ще ни разкажете, се обърна към госта председателят на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова. На свой ред Владимир Соловьов благодари за поканата и за топлия прием в България. Той отговори на въпросите на българските колеги, а ето какво сподели той за телевизия Алфа. С радост приех да дойда в София, където не съм идвал вече 20 години. Така се случи, че от 1991 до 1997 година оглавявах кореспондентския пункт в Сърбия на телевизионния канал Первей. Именно тогава в Югославия започваха всичките онези трагични събития. Преди това там работиха моите колеги Виктор Нагин и Геннадий Коренной. На 1 септември 1991 двамата тръгват от Белград за Загреб и по пътя попадат под огън и загиват. Изгорели са в колата и до сега не са открити останките им и не са известни причините за гибелта им. Завършил съм факултета по международна журналистика в Московския държавен университет. Там избрах да изучавам сръбско-хърватски и когато заминах в Сърбия вече знаех сръбски език. А когато писах дипломната ми работа по политически науки в Белградския университет, се запознах с Виктор Нагин.
С него понякога ходех на снимки и даже бяхме на последния конгрес на комунистическите партии на Югославия. Тогава видях как започна да се разпада тази прекрасна страна. Защото комунистическите партии от различни републики се скараха помежду си. И така Югославия започна да се разпада. Така се получи, че аз бях единствения кореспондент, който знаеше езика и познавах ситуацията. Бях изпратен там заедно с оператора Анатолий Клян, който през 2014 година загина край Донецк. Двамата с него преминахме през всичките конфликти в Сърбия. Бяхме в Чечня и дори в Антарктида, където снимахме филма «Храм в Антарктида» за строителството на православен храм на Шестия континент. Но това е отделна тема. Аз съм свързан тясно с Балканите. А в София идвахме често, когато беше блокадата на Югославия и не получавахме паричните си преводи. Така че парите за кореспондентския пункт получавахме в София. Тук беше нашият колега Дмитрий Голованов, който беше водещ на програмата «Време» и ни посрещаше и развеждаше из София. Разбирам български език. Радвам се, че сега съм тук в друго свое качество. Вие сте ни изпреварили, защото миналата година нашият съюз отбеляза 100-ната си годишнина, а вие сега 175 години. Владимир Соловьов сподели, че президентът Путин е откликнал на два основни проблема, отнасящи се до журналистите в Русия и вече има укази, които работят в тяхна полза. Те се отнасят до журналистите, работещи в горещите точки на света, където се водят военни действия и за въвеждане на звания заслужил журналист на Русия и заслужил работник в информацията. По думите на Соловьов, в последно време съюзът на журналистите на Русия след определено забележимия застой се развива много активно. Избраният след конгреса на журналисти нов екип е взел решение да модернизира и реформира организацията и да я приспособи към днешното модерно време. Вече започват да се забелязват и промените. Според Соловьов, тяхната най-важна задача е да защитят свободата на словото и разпространението на информация. Как ще коментирате активната работа на западните медии в демонизирането на Русия, на руския президент Владимир Путин? Разбира се, всичко това е много тъжно. Миналата година в Париж отбелязаха 100 години от създаването на голям френски журналистически синдикат. Бях поканен с моя колега Тимур Шафиров. Всичко това се случваше в прекрасен дворец срещу Нотр-Дам от другата страна на Сена. Бяха се събрали стотици френски журналисти, говореше техният нов министър на печата. Също така говорих кметицата на Париж и техният лидер на синдиката. На мен също предоставиха думата. Тъй като някога съм учил френски, бях подготвил своята реч на френски език. Събрах сили и говорих на това огромно чуждо събрание на чужд език, а това е доста трудно. То освен всичко останало, заявих, че е много тъжно да наблюдаваме това, което се случва в западните и френските медии. За отношенията им към Русия, за нея пишат или лошо, или никак. Казах на французите, че разбираме колко е трудно да се съпротивляваме на англосаксонския мейнстрим, че до някъде се отнасяме към това дори с някаква ирония. Но се надяваме, че здравият разум и стремежът към свободата на печата ще надделеят във френското обществено мнение. След това последваха бурни аплодисменти. После при мен идваха колеги, стискахме си ръцете. Те казваха, че при тях ситуацията наистина е такава. Ясно е, че с тези думи не може да се промени положението. За съжаление виждаме ситуация, която много напомня ситуацията преди бомбардировките на Югославия. Преди това имаше демонизиране на Сърбия. Имаше медийна подготовка към всичко, към всякаква агресия срещу страната. Няма да говорим сега за някаква военна агресия, защото е ясно, че сега руското оръжие е най-силното в света и никой няма да тръгне да напада. Но върви невероятна медийна агресия срещу страната ни и това виждат все повече хора. Аз общувам с колеги журналисти в много страни и виждам, че те разбират това. Защото не може да се вярва на това, че Русия е виновна за всичко, че Путин е виновен за всичко, а съответно очевидно нещо не е наред. Щом всички водещи медии говорят и пишат за това така активно и подробно. Значи те правят това не просто така. Поради това на руските журналисти зад граница им е много трудно да работят. Особено трудно е на журналистите от Спутник и Russia Today, които се опитват да говорят по-различно и които са четени и гледани от внушителна част от обществото в западните страни. Всичко това малко ми напомня обърнатата ситуация със Съветския съюз, когато слушахме западната пропаганда на Гласът на Америка и Свободна Европа. До голяма степен, именно заради това Съветския съюз се разпадна. Толкова мощна беше тогава пропагандата срещу СССР. Не мога да кажа, че Спутник и РТ работят с цел да нарушат по някакъв начин благосъстоянието на западните страни, но те представят една друга гледна точка. Въпреки, че процентът на хората в западните страни, които ги четат и гледат е доста малък,
Става въпрос за няколко процента и противодействието, което се случва, е невероятно. Съответно се стига до там, че намират всякакви смешни поводи, за да спрат тези гласове на Спутник и РТ, които поне малко се отличават от мейнстрима. Тоест, картината е доста сложна и отношенията са много сложни. Но от друга страна това е медийна война и най-важното сега е тя да не прерасне в истинска война. А с медийната война мисля, че ще се справим. Руските опозиционни медии постоянно говорят и пишат, че в Русия няма свобода на словото и печата. В тази връзка има ли свобода на словото в Русия или няма? Ако в Русия нямаше свобода на словото и печата, тогава тези медии нямаше да могат нищо да кажат. Те излизат и никой не ги възпрепятства. Още повече, че Съюзът на журналистите на Русия защитава всички журналисти, без да се интересува от тяхната политическа ориентация. Защитаваме всички журналисти от списания Мурзилка до Ехото на Москва и Първи канал. Освен онези опозиционни медии, които познавате всички, има и такива, например, като един вестник в Калининград. Тоест такъв формат като този, казва се Новая Калоса. И там критиката към властта е толкова твърда и остра, че едва ли някъде другаде може да се срещне подобна. Или, например, Арсениевския вести, който излиза до Владивосток. Той също е с такъв формат, седмичник, и всеки брой започва с карикатура на президента и напълно неприлични текстове. Той също излиза свободно и никой не го спира. И да, при нас има свобода на словото и печата. И ние декларираме, че Съюзът на журналистите на Русия защитава всички журналисти, без значение от тяхното място в политическия спектър. Да, ние защитаваме всички. Понякога наши колеги се държат доста активно на различни масови мероприятия. Някой път направо се хвърлят на предна линия в епицентъра на сблъсъци, за да има за какво да пишат след това. Случват се и такива неща. Да, а след това изпращат материалите на Запад и разгласяват, че Путин е диктатор и в Русия няма свобода на словото, което след това се тиражира масово от всички западни медии. Да, и при това ние излизаме с заявлението, че не може да се използва сила срещу журналистите. А как оценявате ролята на онези журналисти, които участват в процесите по пренаписването на историята? Например, през последните години масово се тиражира версията, че Червената армия не е освободител, а окупатор и така нататък. Да, знаем. Всеки има своя истина и по друг начин вижда нещата. Трябва да се възприемат различни гледни точки, но ние имаме своя истина и се опитваме да я устояваме. Но преди сякаш не беше така активен този процес. Това, за съжаление, е една от темите в информационната война, за която говорихме преди малко. Ако се върнем към историческите корени, тогава ще можем по съвсем друг начин да общуваме с онова население, което по друг начин възприема това. Например, ако спрем на улицата един жител на Нью-Йорк и го попитаме кой е бил първият космонавт в историята на човечеството, той най-вероятно ще отговори, че е американец. А някой път казват, че е бил Гагарин, който бил американец. Затова трябва да припомняме фактите. По какъв начин се борите срещу заличаването на историята? Между другото имаме журналисти и космонавти. Например, Ерохин по време на един от полетите си на Международната космическа станция дори носеше в себе си членската си карта на Съюза на журналистите на Русия. Та в Звездното граче има цял екип, ръководен от една прекрасна жена – Елена Металковская. Тя провежда гагарински урок в 100 страни и във всички училища в Русия. Тоест, на тези уроци се разказва кой е бил първият космонавт в света. И ние, разбира се, ги подкрепяме, помагаме с каквото можем, предоставяме им трибуна на разни наши форуми. Също така помагаме за издаването на книги. Какви са според вас днешните руско-български отношения? Ситуацията с Южен поток малко развали нашите отношения, но не мисля, че толкова много. Въпреки всичко, на ниво общуване между хората остава приятелското отношение. Още повече, доколкото виждам тук. Вече много неща се променят в отношенията с Русия. Макар че е ясно каква именно система на пропаганда работи навсякъде по света, включително и във вашата страна. Уважаеми зрители, световно известният кубански казашки хор пристига у нас. Това е най-старият музикално-танцов ансамбъл на Русия. Тази година хорът ще отбележи 208 години от своето основаване, затова може да се каже, че кубанският казашки хор е своеобразен феномен и исторически паметник на Русия. Повече по темата гледайте в следващите минути в репортажа на колежката ми Олга Гурска. Най-старият музикално-танцов ансамбъл на Русия, световно известният кубански казашки хор, ще представи първото си турне в България през юни месец. Легендарните казаци ще пеят в 5 български града, начало с София, а след това ще минат през Велико Търново, Варна, Бургас и Пловдив. Кубанският казашки хор е основан преди 207 години. В определен смисъл кубанският казашки хор е истински исторически паметник. Ансамбълът пази, развива и пренася през вековете богати
традициите, певчески и танцови традиции на кубанския край. Изпълняват се най-популярните казашки, руски и украински песни и танци. Те са отражение на вековната история на една велика патриотична общност – казаците. Повечето от текстовете са за себеотрицанието и жертвоготовността на казака в името на отечеството, за връзката на война с верния му кон, за любовта към родината. Изпълненията на хора са грандиозни и емоционални. В състава на ансамбъла са над 100 души – певци, танцори и музиканти. Художествен ръководител и главен диригент на хора е народният артист на Русия, Украина, републиките Абхазия, Адигея и Карачаево, Черкезия, професор Виктор Захарченко. За концертите пред българската публика е избрана програмата «Най-доброто за 200 години». Зрителите ще имат възможността да се насладят на изпълненията на великолепните казашки атамани и кубански красавици. Легендарният кубански казашки хор за първи път в България. Най-популярните руски и украински казашки песни и емоционални танци в 5 български града. Гледайте кубанските казаци с най-доброто за 207 години. А ето какво разказаха за телевизия Алфа солистите Виктор Сорокин и Евгения Попова. За първи път ли сте в България? Лично аз не. През 2004 година бях в България със състава на кубанския казашки хор. Това пътуване много ми хареса и го запомних, впечатлен съм от зрителите. Тогава концертите ни минаха много добре. Беше много приятно да се намираме тук, все едно си бяхме у дома. Беше много комфортно да се намираме тук и не само по време на концерта, но и в града. Навсякъде ни посрещнаха много радушно. Когато хората разбираха, че сме от Русия, много се радваха, че сме пристигнали тук. Тук съм за първи път и съм много впечатлена, защото при вас хората са много топли и радушни. Усещането е сякаш съм си у дома. Обикновено хората, когато не се познават, се държат по-резервирано, а тук ни прегръщаха, целуваха и ни приветстваха, сякаш сме пристигнали у дома. Всичко това говори много, че тук сме добре дошли и ни радва това, че ни чакат нашия колектив. Имате изяви на една сцена с Йосиф Кобзон. Какви са спомените ви за този човек, за работата с него? Йосиф Давидович беше голям човек, велик артист, народен артист на СССР. Неговият репертуар е много широк, той пееше сигурно на всички езици на света. Известен е по целия свят. И ни беше много приятно да се намираме с този човек на една сцена. Той пееше също така и български песни като «Моя страна, моя България» и «Хей, поле широко», което беше изненада за зрителите в София. Залата буквално избухна в аплодисменти. С него беше много лесно да се работи. Той имаше голямо чувство за хумор. Знаеше много вицове на всякакви теми. Той можеше да разкаже виц по всякакъв повод и това доста разреждаше обстановката. Въпреки неговият висок ранг, неговият социален статут, с него наистина се работеше много леко. Каква програма сте подготвили? Ако не е тайна, разбира се. Поне малко да ни разкриете какво да очакваме на 18 юни в зала 1 на НДК. На 18 юни започна нашето турне, което ще мине през 5 български града. В програмата са включени народни казашки песни. Също така ще има и танци, които също няма да оставят зрителите равнодушни. Защото когато казаците излизат с шашките, сабите и започват да ги въртят изкусно под звуците на тази култова музика и хвърчат искри, това е наистина много ефектно и не оставя никого безразличен. Относно репертуара на песните сега не мога с точност да кажа кои точно ще се изпълняват, но такива песни като «Разпрягайте, хлопци, кони», песента, която аз изпълнявам, «Когда май бъ или на войне», мисля, че със сигурност ще бъдат включени в програмата. Вие сте много известни по цял свят. Представяте наистина едно грандиозно шоу. Колко време и сили се полагат за подготовката? Разбира се, това са дълги репетиции. Къртовски труд на всеки от артистите и на онези, които се занимават с нас. Това са диригенти, това е музикалният ръководител, хореографи. Това наистина е голям труд на всеки от състава. За да може всичко това да се усъвършенства и за всеки концерт се работи детайлно. За да няма гафове, всичко да бъде съвършено и истинско. Това наистина е много дълъг подготвителен период. Още повече, че при нас съставът редовно се обновява. Идват нови артисти, така да се каже, прохождащи, които в началото понякога не разбират какво се случва. Иногда не понимают происходящего, но после 2-3 концертов они... Но след 2-3 концерта те вече са ориентирани, разбират и вече се представят добре.
каким критериям вы выбираете? По какви критерии се избират артистите? Ну, какви знаете, качества трябва да притежава един артист от кубанския казашки хор? Артистизмом, конечно. Разбира се, трябва да има артистизъм, талант. При това талантът трябва да бъде разностранен. Той трябва да може не само да пее, но и да танцува. Трябва да умее да говори, да може да общува с зрителите, да има подходяща визия, т.е. да има много качества, каквито е необходимо да притежава един артист от кубанския казашки хор. И да, има уникален тембър, това, което касае гласовите данни. Защото Виктор Гаврилович Захарченко, нашият ръководител, винаги е казвал, че ние сме вокалисти, че нашия паспорт е нашия тембър на гласа. Ние се отличаваме един от друг и сме напълно различни един от друг. И въпреки това, когато излизаме всички заедно на сцената, се получава огромна маса от сливане на гласове. Тогава се получава нещо наистина грандиозно. Получава се нещо, което не може да се опише с думи. Това се дължи именно на това, че при нас всеки артист е солист. Както казва професор Захарченко, мечтаях да направя хор от солисти, а както знаете, солистът е индивидуалност, личност, както от гледна точка на характера, така и вокална, гласова. Затова Виктор Гаврилович винаги се старае да ни нареди, подреди така, че да звучим в баланс. Той подбира за всеки от артистите неговата песен за репертуара, за да може смисълът на песента максимално да достигне до зрителя. Да, и същевременно, за да може да покаже тембъра и красотата на гласа, така че песента да се превърне в визитна картичка на певеца. Затова всеки компонент по-своему е много важен, започвайки от външния вид, представяне, поведение, тембър, поведение на сцена и до, разбира се, човешки фактори, като характер и всичко останало. Наистина ли репертуарът на хора наброява около 4000 песни? Песни, да? Это правда? Да, это и как казачьи песни, протяжные. Да, това е така. Това са казашки песни, песни за маса и други. Как вы уже, наверное, знаете, както може би знаете, кубанският казашки хор е наследник на черноморския войскови певчески хор, основан през 1811 година. Тази година нашият хор става на 208 години. Във връзка с това имаме наистина голям репертуар от около 4000 песни. Тези музикални произведения, които са се изпълнявали някога, се пазят в сборници. По инициатива на Виктор Гаврилович беше проведена експедиция в Краснодарския край, където бяха записани стари автентични казашки народни песни. Те са напечатани в сборници, изключително много. Съществува дори научен творчески център, който представлява своеобразна библиотека, където всичко това се пази. Това е нашето богатство, което ще предадем на нашите потомци. Мне вот интересно, у вас имате ли някакъв ритуал преди излизане на сцена? Например, Олег Газманов прави лицеви упори за балансиране на адреналина. Казаците са православен народ и всяка репетиция започваме с молитва. По същия начин започват и концертите ни. Нашият ръководител, Виктор Гаврилович, винаги чете молитва. Духовно ни обединява и с Божията помощ всичко минава добре. Колко артисти ще пристигнат в България? Целият хор или част от него? Мисля, че над 100 души. Мисля, че ще се съберем на вашите големи сцени. Вие имате такива и ще има място за всички. Съдбата на кубанския казашки хор по някакъв начин се пресича ли с съдбата на Русия? Кои са най-ключовите моменти от историята на този хор, повлияни от събитията в страната? Разбира се, историята на кубанския казашки хор е свързана с историята на Кубан, с историята на Русия. Всички събития в страната са се отразявали на тогавашния кубански казашки хор. Например, в периода на гражданската война. През 1920 година е имало разпускане на хора. Прекъсването на дейността е продължило 16 години. През 1936 година обаче хорът е възобновил дейността си под ръководството на Георгий Митрофанович Концевич. След една година Концевич е обвинен в заговор срещу Сталина, след това разстрелян. Солистът, който винаги изпълнявал химна «Тъй Кубан, тъй наша родина», всъщност е бил разстрелян. Много казаци са емигрирали, изключително на Балканите и тук в България.
сказать, это очень трагически. Това са много трагични времена, които са се отразили на съдбата на кубанския казашки хор. Потом все-таки прозрел. По-късно обаче и народът е прозрял и отново се появила потребността от казашката народна песен. Народни песни, казачи песни. И от Божим провидением так получилось. Така, с Божията помощ може да се каже, че хорът е възкръснал. Можно сказать так. И существует. Днес той диша, живее, прогресира, така да се каже. Прогресирует и по-настоящий день. Ние много пътуваме по турнета, търсени сме навсякъде, женем успехи. Това е нашия ритъм на живот. В общем, это наш ритм жизни, это наша жизнь, и мы не можем остановиться. И ние не можем да спрем. Надявам се, че ще оставим приятно впечатление, някаква следа на българската земя, че зрителите ще бъдат приятно изненадани и щастливи. Надявам се, че нашето пътуване в България няма да е последно. А първия камък, който ще положим при срещите ни с българските зрители, ще се превърне в една добра традиция. Например, годишно, в определен месец и ден, ще се виждаме отново. Надявам се, че и в бъдеще зрителите ще се радват да се срещнат с нас, да ни виждат и чуват. И тези срещи ще се превърнат в една добра традиция и ще се срещаме отново. Да изграждаме културни мостове на приятелство с България. Благодаря ви за този разговор. Очакваме ви в София на 18 юни. А там в садочке, где пел соловей, он пел свою песню, играя с девчонкой, прощался моряк молодой. Надолго ее покидая, с девчонкой прощался моряк молодой. Надолго ее покидая. Легендарният кубански казашки хор за първи път в България. Най-популярните руски и украински казашки песни и емоционални танци в 5 български града. Гледайте кубанските казаци с най-доброто за 207 години. Здравствуйте! Мы артисты легендарного кубанского казачьего хора, старейшего национального коллектива России. Счастливы, что этим летом пройдут наши долгожданные гастроли в Болгарии. Для вас мы исполним самые лучшие казачьи песни и танцы из двухвекового репертуара хора. До встречи в июне в Софии, Великотырнове, Варне, Бургасе и Пловдиве. Мы вас ждем! Агресивната политика на Съединените щати, от която страдат цели страни, окончателно излезе извън границите на позволеното. Това заяви официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова, цитирана от РИА Новости. Така Захарова коментира изявлението на Вашингтон, че Съединените американски щати са готови да използват сила срещу Иран и да наложат санкции на европейският механизъм за разчет с Техеран. По-рано редица европейски страни, не съгласни с политиката на Вашингтон, създаваха специален механизъм за разчет с Иран, заобикалящ санкциите на щатите, и това, разбира се, предизвика недоволство от страна на Вашингтон. Агресивното поведение на Съединените американски щати и света минава всички граници. Регион след регион, държава след държава, народ след народ страдат от тази преднамерена всепозволеност. С политиката на къмшиха и захарчето, Вашингтон реши да управлява Вселената, написа Мария Захарова на страницата си във Фейсбук. Припомниме, че през месец май 2018 година президентът Доналд Тръмп обяви, че Съединените щати се оттеглят от иранската ядрена сделка и отново наложиха санкции на Ислямската република Иран. От тогава инфлацията продължава да расте, валутата се обесценява, а вносът се оскъпява.
По думите на официалния представител на Държавния департамент на Съединените щати Морган Ортагос, Съединените американски щати ще продължат да работят за ново споразумение с Иран, но при свои определени условия. Вашингтон продължава да оказва максимален натиск срещу Техеран, за да застави режимът да води преговори. И тези действия на САЩ напълно се вписват в обявения от Тръмп принцип «Мир чрез сила». Миналият месец САЩ изпратиха в района на Персийския залив ударна група самолетоносачи и бомбардировачи. А също така разположиха зенитно-ракетен комплекс Patriot като кръсноречив сигнал срещу Иран. В отговор на тези действия президентът на Иран Хасан Рухани призова страната да се съпротивлява и да се обедини срещу натиска на Съединените щати в определената от него война на надеждата, предприета срещу Исламската република. Напрежението на Съединените американски щати между Съединените американски щати и Иран може да бъде проследено до Исламската революция в Иран през 1979 година, която свали прозападния шах и установи антиамериканския режим на негово място, който управлява и до днес. Русия е готова да окаже помощ на Сърбия по въпроса за регионалната сигурност, ако сръбската страна поиска съответно такава. Това заяви ръководителят на Комитета по външна политика на Съвета на Федерацията Константин Косачов, цитиран от руското радио Вести ФМ. Западът не поощрява косовските власти да влязат в сблъсъци с Сърбия, но Косово вече е извън контрола на западните господари, а това е изключително опасна ситуация, отбеляза руския сенатор в ефира на Вести ФМ. По думите на Косачов, поредното изостряне на ситуацията на Балканите е следствие от политиката на западните страни, които поощряват албанския сепаратизъм. Припомняме, че на 28 май под предлог на специалната операция срещу контрабандата косовските специални части нахуха в северните територии на Косово, населени отново със сърби. Местните жители вдигнаха барикади и задействаха предупредителните сирени. Това не е попречило на косоварите да навлязат Косовска Митровица и Зубин поток с десетки бронирани джипове, което е предизвикало сблъсъци с етническите сърби в района. В резултат на провокацията на косовските албанци десетки души са били ранени. Сръбският президент Александър Вучич веднага нареди армията и специалните части да бъдат въведени в пълна бойна готовност и да действат, ако напрежението ескалира. Служителят на временната администрация на ООН в Косово, Михаил Краснощоков, бе един от пострадалите. Въпреки дипломатическия имунитет, който притежава руснакът, той е бил пребит и задържан от косовската полиция, а по-късно пуснат и откаран в болница в Косовска Митровица. След дълги преговори с руското външно министерство, косовските власти позволиха руския дипломат да бъде преместен в военно-медицинската болница в Белград. Междувременно косовският премиер Рамуш Хардинай, който е бивш командир на косовските терористи, написа на страницата си във Фейсбук, че косовската полиция е задържала руския дипломат, защото той бил злоупотребявал с функциите си на служител на ООН и работил като шпионин. Хардинай обяви Краснощоков за персона нон грата. В отговор на това, Организацията на Обединените нации заявиха, че терминът персона нон грата не може да бъде употребен за служител на ООН. Припомняме, че по време на така наречената акция бе ранен и задържан още един служител на ООН, косовският сърбин Деян Димич. В момента и двамата Краснощоков са в болница. В събота лидерът на непризнатото Косово Хашим Тачин поиска да се отнеме дипломатическия имунитет на руснака. Освен това, той заяви, че ако Европейският съюз не признае самопровъзгласилата се република, ще проведе референдум за обединяване на Косово с Албания. Той отново подчерта, че Евросъюза не бърза да предостави на републиката визова свобода, а това води до изолация на Косово. Чуждестранните войски трябва да напуснат афганистанската територия, за да се нормализира ситуацията в републиката. Това заяви във вторник руският министър на външните работи Сергей Лавров на откриването на тържественото заседание, посветено на 100 годишнината от установяването на дипломатическите отношения между Русия и Афганистан. Русия е убедена, че конфликтът в Афганистан няма военно решение. Единственият възможен път за постигане на мир е чрез политическо-дипломатически средства. Обявяваме се за пълно извеждане на чуждестранната войска от страната. Призоваваме всички афганистански страни към най-скоро начало на преговори с участието на широк спектър от обществено-политически сили, каза Сергей Лавров, цитиран от агенция ТАСС.
Москва потвърждава, че за запазването на един и недали има афганистанска държава, в която в мир и хармония съществуват многобройни етнически групи, подчерта руският външен министър. Сергей Лавров отбеляза, че Русия е удовлетворена от факта, че в тържественото заседание участва и делегация на движението Талибан. Москва има намерение да продължи сътрудничеството си с Афганистан с цел изкореняване на заплахи като тероризъм и наркопрестъпност, заяви още той. Задълбочаването на доверието и взаимното разбиране между нашите страни способства общата цел в борбата с международния тероризъм и преди всичко с така наречената ислямска държава, както и с наркопрестъпността, подчерта руският външен министър. И добави още, че Москва е готова да продължи взаимодействието с афганистанските партньори за изкореняването на заплахите за сигурността, да оказва съдействие в укрепването на потенциала на гражданските, силовите и антинаркотичните структури. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в следващите минути ще разгледаме няколко основни коментара, които идват в информационното пространство, след като Евровота премина, след като резултатите излязоха на лице. Резултатите са такива, че според методиката, по която се изчисляват изборите, гласовете на провелите се избори от Централната избирателна комисия, хората, които са пуснали, са хората, които са отишли до секционната избирателна комисия и са пуснали бюлетина, в която са задраскали хищчето, на което пише «Не подкрепям никого», съответно нито един от партиите, членове, независими коалиции и така нататък. Вие сте решили да кажете «Не подкрепям никого». Става ясно, че тези гласове всъщност не подкрепям никого. Според методиката на Централната избирателна комисия излиза така, че те се разпределят към останалите политически сили. Чрез тази методика, която ЦИК в момента работи с нея, се стига до този момент, в който Демократична България, обединение Да, България и ДСБ, чийто представител и водач на листа беше Радан Кънев, той да стане евродепутат. Ако се бе се изчислявала по правилната методика, коалиция Демократична България и съответно нейният водач Радан Кънев, нямаше как да получат 6.06% от сумарните данни, които ЦИК са публикували на своята страница. И това, драги зрители, беше потвърдено вчера в предаването Неделник. Тоест, Демократична България и Радан Кънев нямаше да станат депутати. От тук излиза и следния въпрос. Кой и как от Централната избирателна комисия, съответно и под поддържащите структури за тези, които сумират данните, т.е. информационно обслужване, допускат и решават кога да се използва един път тази методика, кога да се използва друг път. Защото на предходните президентски избори от ЦИК са използвали друга методика. Сега обаче, за да се подари мандат на Радан Кънев и той да стане евродепутат, са използвали друга методика, в която гласовете не подкрепят никого, всъщност излизат, че подкрепяте. И тъй като българските граждани, които гласуваха с не подкрепям никого, които се равняват на 61 000 български граждани, пълнолетни, са отишли и са пуснали бюлетина не подкрепям никого, тяхните гласове са разпределени. И от това печелят големите политически формации. От това печели проводникът на гей политика в България с техните политически формации, в случая са господин Кънев и Да, България, които чрез не подкрепям никого, подчертавам, вие, които сте гласували за никого в ситуацията, всъщност изпратихте господин Кънев евродепутат. Но това, разбира се, един от малкото проблеми, които ние може да дискутираме в следващите минути. Тази тема беше засегната и вчерашното предаване на Делник, където се получи много интересен дебат между един от политолозите и господин Сидеров. Но това е само един акцент, от който ние трябва да помислиме, да разсъждаваме и да коментираме. Стана ясна в края на миналата седмица, стана ясна и официално активността на изборите, която е под една трета от българското население, т.е. 32,64% обобщената активност на гласуване за страната. При под една трета, защото 32,64% е реално под една трета, хора, които са отишли да гласуват. Като извадиме 61 000 гласа, които не подкрепят никого, като извадиме корпоративния вод, като извадиме вода на структурите, държавните, започнеме уж неполитизираното МВР, всички министерства, агенции и така нататък, които гласуват под строй за партията водач, като извадиме феодалните райони, където от кмета и от общинските съветници зависи в малките населени места, кои хора ще получат дърва за огрев,
и така нататък, всъщност колко български граждани отидоха да гласуват? Не на последно място. Докато в големите градове, например в централните секции на Пловдив, Варна, Бургас, не на последно място, разбира се, София град, 23, 24, 25 МИР, там където са централните българските секции, активността на изборите отново беше под 40% в тези секции. В циганските гета, драги зрители, изборите бяха на много високо ниво. Изборите в активната, в циганските гета са над 60-70%. Ромите в България са активни по време на избори, българите не са. Но ромите са активни тогава, когато им се плаща. Или тогава те, когато са държани чрез определени зависимости. Дали ще им се бутнат незаконните постройки, дали ще получават социални помощи и така нататък и така нататък. Това зависи от местната държавна власт. Където има един тартор, който съответно комуникира с държавната власт, с политическите групировки и не на последно място с съответното малцинство, което трябва да отиде и да пусне съответната бюлетина на изборния ден срещу, разбира се, сумите, които варират, както знаете, от 30 до 60-70 лева, според зависимост от партията, според зависимост от тартора, според зависимост от броя гласове и така нататък. Всеобща тайна, за която всички знаят, но стигаме до извода, че явно прокуратура, МВР, там никой не знаят. Или пък знаят, но може би част от тези пари достигат и до тях. Предвид това, че не се предприемат каквито и да е действия, това е най-лесният извод и информация, която ние може да си направим. Накратко това се случи миналата седмица. Накратко ние от телевизия Алфа обобщихме тези сумарни данни, които ни се предоставят от Централна избирателна комисия и от протоколите, които ги виждаме на лице в секциите. От тези протоколи, драги зрители, ние виждаме още нещо. Че всъщност партии като ВМРО, партии като СДС, чийто кандидат беше в листата господин Александър Йорданов, са получавали най-много преференции и гласове именно също в тези ромски квартали, където активността е изключително висока. Телевизия Алфа ви показа тези данни. Телевизия Алфа ви показа и интервюта с един от ромските лидери. Даже той не е просто ромски лидер, този човек. Той, драги зрители, е вице-президент на Световната ромска организация и главен комисар на ромите за Европа Петко Асенов. Ние по-рано в нещо издание пуснахме неговите коментари и това, което той каза пред телевизия Алфа, след броя минути ще ги пуснем от начало. И когато ние от телевизия Алфа изкарваме всичката тази информация, драги зрители, и когато казваме, че очевидно нашите партньори, казвам партньори, защото по коалиционно споразумение те са ни такива, очевидно те са купували гласове там, те ни се сърдят. Не може да бъдеш сърдит на един политик, който казва истината. В крайна сметка представителната демокрация работи така. Едните искат да лъжат, да мамят, да купуват гласове. Ние от телевизия Алфа винаги сме държали да разпространяваме истината. И от нашите коалиционни партньори, които наричат себе си войводи, ни обвиняват в лъжа, търсят извинения и така нататък. Аз не виждам за какво трябва да се извиняваме при положение, че ние сме показали секции. И между другото, не само ние. Ето, например, веднага ще ви цитирам една от родните медии. Сайтът Факти.bg. Ето, те излизат дори в такова заглавие. Само в сайтът Факти депутати, документи как в ромските секции са гласували за ВМРО. Темата скара патриотите и стигна до главния прокурор. Пише сайтът Факти.bg. Сега, Факти.bg трябва ли да се извиняват на господин Красимир Каракачанов, че са показали секциите, в които наистина, нали, сега разбирате, че в гетото, как пък ВМРО ще получава 40 гласа, 50 гласа, 70 гласа. Нали? Разбирате, че няма как да се извиняваме за това нещо. Ама това нарушава коалиционния климат. Ма какъв коалиционен климат? Говориме за хора, които излизат на политическата сцена и казват, че са патриоти, казват, че са националисти, пък същевременно очевидно стигаме до извода, че е купуван цигански вод. И ние сме нарушавали коалиционния климат. Ако това е коалиционния климат, не благодаря. По-добре да сме, нали, на друго място, където климата е такъв, че в крайна сметка ние да не лъжеме както зрителите на телевизия Алфа, така и избирателите на коалиция Обединени патриоти. Истината трябва да се знае. Истината е такава, че се стига до това, че двамата евродепутати най-вероятно са избрани с цигански вод. На мен като български националист това не ми харесва. Съмнявам се и на някои от вас, драги зрители, това да му харесвам.
В сайта fakti.bg може да разгледате протокол по протокол. Виждате ги на вашите екрани. Те са качени. Публикувани са. Ето, тук в някаква циганска секция 26 гласа имат. Това е. Къде е това? Тук град Пещери, или как се казва. Качили са хората, секциите. Може да ги разгледат. Така, и се стигна до това наистина те да се сърдат. От друга страна, между другото, по време на предизборния месец, господин Сидеров и дума не обели за ВМРО. Няма предаване, няма гостуване, нито в която и да е медия, дали ще бъде външна, дали ще бъде или тази на телевизия Алфа, където господин Сидеров да е излязъл, той с неговото лице, име, и да каже ВМРО, еди какво си, те са еди какви си, нали, и да ги напада. Такъв коментар няма от господин Сидеров. Въпреки това обаче, от ВМРО търсят някакво извинение, търсят подобряване на коалиционния климат и прочее. Вчера в предаването Неделник, лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров заяви следното. Обявявам награда за този, който намери една нападка от мен спрямо ВМРО по време на предизборната кампания. Нека да видим какво каза още господин Сидеров. Не се обадих на Красимир Каракачанов, защото според мен той и партията му постигнаха един измислен резултат. Това каза Сидеров, като допълни, че желанието на така наречените войводи е било да превземат патриотичната ниша в българската политика. Понеже видях вече една поредица от жални изявления, в които се казва, че Атака нападала ВМРО по време на цялата кампания. В тази връзка Атака, понеже пред закона се представлява от мен, от моя милост, ако някой намери по време на кампанията 26 април, 26 май, по време на предизборната кампания, нападка или клевета или обида от мен спрямо Красимир Каракачанов или Джамбаски, значи обявявам награда от 1000 лева, в момента ето тук пред зрителите на Алфа, ще обявя и по други медии. Този, който намери мое изявление, което е нападка. Тъй като в оплакванията, защо го казвам това? Защото сега след тези данни, които даваш, отново ще последва някакво изказване в друга медия, в която някой от ВМРО ще каже, че ние ги нападаме. Значи ние не ги нападаме. Ние посочваме конкретни факти и това обяснява факта, защото в изборната нощ господин Каракачанов се оплака, че Сидеров не му се обадил да го поздрави. Ами, аз не се обадих да го поздравя, защото щях да се обадя, ако неговия постигнат вод беше чест, по честен начин. Тъй като вече знаех, имах много информация, затова не се обадих. Няма как да се обадя, за да поздравя една измама. Съжалявам, но не мога да го направя. Защо този вод е измамен? Ето, и госта след мен ще даде данни. Достатъчно ние по този въпрос сме се изказвали. Това не са нападки. Това е напротив, това е коректно отношение. Аз се обръщам тук към ръководството на ГЕРБ. Сега, то вече е обновено малко. Да обърне внимание, може ли да имаш коалиционен партньор, партия, която използва методи за постигане на определен вод по такива методи, които са, как да се изразя, най-малкото укорими, критикуеми или уязвими дори от законова гледна точка. Това е въпрос към ГЕРБ, защото разбрах, че лидера на ГЕРБ се обадил да поздрави господин Каракачанов, а преди това каза по една от телевизиите, че неговия любим политик извън ГЕРБ е Джамбаски. Това го видяха всички. Тоест, това беше и повода аз да кажа, но след изборния ден, в отговор на изборната нощ, на изявленията на Каракачанов и други от ръководството на ВМРО, да кажа, че подозирам сговор някакъв,
може да го наречем сделка, договаряне между ГЕРБ и ВМРО за превземане на нишата, наречена патриотична. Разбира се, те, желанията и мечтите и реалността са много различни неща. Едно е да искаш, друго да можеш, трето да го постигнеш. Така триумфа, който сега се демонстрира от ВМРО, е също много по-полезно и по-коректно, коалиционно, ако щете, колегиално, да се посочи. Не се възгордявайте, не се опивайте от това, което сте направили, защото това, което сте направили, не е честно. Не е много чисто. Да. Те си знаят вече от там нататък дали да си продължат с еуфорията и някои от тях път да се правят дори на мъже, така по моя адрес. Те да си избират крайна сметка, но няма как, повтарям и обобщавам с това, да поздравя един вод, който съм убеден, че не е спечелен с почестен начин. Разбира се, че вота не е спечелен по честен начин и това господин Сидоров го каза още в деня на няколко дена след изборите. Имахме такива опасения, че ще се купуват гласове преди евровота. Въпреки отново казвам изключително ниската и срамна за българската демокрация и избирателна активност. А думите на Каракачанов, припомняме, след изборния ден лидерът на ВМРО, вице-премьер и министър на отбраната, не на последно място. Красимир Каракачанов изрази недоволството си от поведението от техния коалиционен партньор от Атака по време на евроизборите. Той заяви, че не знае как ще се гледат в очите и как занапред ще работят с атакистите. Много лесно ще работиме. Нека само да бъдем честни спрямо един друг. Нека когато се явяваме на избори да не купуваме гласове. Нека да се спазва думата на закона. В крайна сметка живеем в демократична държава. И това, че ние го казваме, не мога да разбера защо се обиждат нашите коалиционни партньори. Нека това да не нарушава коалиционния пример, коалиционния климат, както казват. В краткия си коментар след изборите, лидерът пък на НФСБ Валерий Симеонов подчерта, че състоянието на коалицията не зависи от изборите. Предвид и резултата, който взе господин Симеонов като водач на листата на неговата политическа сила, той господин Симеонов излезна със своето име, със своето лице, като патриот, като националист. Господин Симеонов определено бележи своя провал в политическата сцена. Разбира се, това е тема с продължение. В края на миналата седмица, драги зрители, стана ясно, че ВМРО иска дори да махне Сидоров от поста му на председател на парламентарната група. ВМРО иска да свали лидерът на Атака Волен Сидоров от поста на председател на парламентарната група Обединени патриоти. Според депутатите от партията на Красимир Каракачанов, с които медията Дневник разговаря, желанието им е на лице, но все още нямат решение на парламентарната група. Те припомниха, че третият коалиционен партньор Валерий Симеонов, лидер на НФСБ, преди няколко месеца свали доверието си от Сидоров като председател на парламентарната група. ВМРО тогава потушиха скандал, но сега се надяват да получат подкрепата на Симеонов. Те потушили скандала. А всъщност, с какво се занимава господин Симеонов и с какво се занимава господин Каракачанов? Само, драги зрители, искам да ви припомня, че с НФСБ, например, имаме доста сериозни разграничения в, например, воденето на външна политика. Валери Симеонов е твърдо за санкции срещу Руската федерация. Защо? Не се знае. Валери Симеонов е твърдо против и беше построяването на проекта Южен поток. Сега имаме Турски поток, една тръба идва към България. Явно на господин Валери Симеонов сега му харесва обаче да купуваме отново руска газ, но този път с турска наценка. Той е против. Това са изводите. А не, последно място и Валери Симеонов беше проекта, например, Южен поток, защото той ни правил зависим. Не знам колко държави. Турция зависима ли е, когато сега строи централа? Унгария зависима ли е, когато строи централа? Франция, която и Италия имат толкова много АЕЦ, те зависими ли са? Но това са ни само една малка част от, така да се каже, нещата, с които ние се разграничаваме от НФСБ. ВМРО, тяхната позиция и така, знаете, господин Джамбаски преди избори казва, че е против санкциите срещу Русия, влиза, става евродепутат, тогава пък заявява, че е за санкциите срещу Русия. Те се менят, те се нагаждат, те са добра, владеят много добре политическата акробатика, нашите партньори от ВМРО, за което, разбира се, се иска и умение, не всеки, нали? Може така да се обръща постоянно, веднъж така, веднъж, не всеки политик го може. Но в България има и такива политици и трябва, разбира се, да го отчетеме и това.
Не може да го пропускаме. Има едно друго нещо, което не ми е ясно и това се разбира се сметките. Колегата Станислав Цанов във вчерашното предаване на Неделник показа кратки сметки, които той лично е направил във връзка с това как се провеждат избори и колко струва на една партия да направи една пълномащабна национална кампания за евровота. Нека да видим сметките на колегата Цанов. Това, драги зрители, са, както каза самият Цанов, прости сметки, които той е направил лично и той ви ги предоставя в ефира на телевизия Алф. Аз би ги коригирал в малко по-високи стойности, при това, че видях, например, колко струват част от гостуванията и излъчването на рекламните клипове по BTV, Нова телевизия и така нататък, които, вярвайте им, цената не е никак ниска. Не е 4000 лева, както е обявена в клипа, е в пъти по-висока. Казвам в пъти, не проценти, в пъти по-висока. Навярно сметки са много по-високи, но тук отново трябва да се намеси прокуратурата, отново трябва да се намеси ДАНС, защото тук говорим за огромни финансови средства, с които по документи би трябвало ВМРО да не разполагат с тези пари. Тоест, стигаме до елементарния извод, че законът отново е нарушен. Тъй като сега в медиите се дискутира темата за субсидиите, за държавната субсидия, която партиите получават у нас. 11 лева трябва да получават на глас, те получавали 12 лева и няколко стотинки. Сега партиите ще връщат известна сума пари на държавите. Окей, нали, щом са надзели пари над субсидиите, закона ще се спази, партиите ще си върнат парите. Обаче как може партия, с която по документи годишно, примерно, има 500 000 на годишна база, в рамките на 2 месеца да изхарчат няколко милиона за избори? Аз много се съмнявам, че това са пари, които са спестени от закуски, дето имаше една стара приказка. Това са пари, които са дошли от някъде. Е, къде е икономическа полиция и къде са прокуратурата в този ред на мисли? Сметна палата, някой няма ли да се запоинтересува по тези въпроси? Но, може би така се правят избори в България, може би част от това е и резултата за ниската избирателна активност. Имаше една стара приказка на Йосиф Сталин, която сега е доста актуална. Между другото, не е важно, драги зрители, кой гласува, кой бори гласовете. Не е много приятно рано сутрин да цитирам Сталин, но пък в крайна сметка трябва да се повдигне и този въпрос. Кой бори гласовете? Стига се до това, че е едно акционерно дружество, драги зрители, информационно обслужване, брои и обработва данните от изборните секции в страната. От своя страна пък Централната избирателна комисия легитимира резултатите, които са подадени от информационно обслужване. Те там се занимават, те там в ЦИК не се занимават с обработка, пресмятане и изчисляване на данните. Те просто публикуват ето тези графики и статистики, които ви ги показах на страницата на Централната избирателна комисия. Т.е. те са копирайтери, нали, на чуждица навлязла в нашето ежедневие. Преписвачи. Сидоров бе категоричен, че през годините гласовете на АТАК са били отрязвани по 3 до 4% от вота и сме склонни абсолютно да го вярваме това, предвид това, че много и вие, драги зрители, сте отишли, гласували сте за дадена партия, пък гласът ви е изчезнал. После, като си видите протокола. Напълно е възможно това да се случи. Нека да видим как коментира и каква информация изказа господин Сидоров по време на Неделник относно съответното акционерно дружество информационно обслужване. Акционерно дружество всъщност брои или обобщава резултатите от секционните комисии, после от
институцията, която всъщност легитимира резултатите, подадени от инфообслужване. Оттам се подават данните и ЦИК ги подрежда в едни таблички, слага ги на сайт и казва, ето това са резултатите от изборите. В ЦИК не се занимават с обработка на информация, с пресмятане, с изчисляване и комбинативно пресмятане. Така че ЦИК може само да се изисква от ЦИК да има повече контрол върху инфообслужване. За съжаление, това го няма. Като казваш за това, че много хора не си намират гласа след това в протокола или в съответната секция, аз пък съм чувал през годините толкова неща от хора, които знаят какво е избори, запознати с материята, които направо са ми казвали, ти знаеш, че от Атака бяха отразени сега на тези избори, парламентарни, говорим за вътрешни парламентарни, не по-малко от 3 или 4%. Това съм го чувал колко избори са минали вече, 4-5. Винаги съм го чувал след такива избори. Тоест, дори когато сме взимали най-добрия резултат, което е най-голямата група, която съм вкарвал, е 23 депутати, да, самостоятелно Атака, без коалиция, и тогава са били отрязани пак проценти, някакви проценти. Кой държи ножицата, тогава ви казах, отрязан? Кой държи ножицата? Ами, основно това е системата, акционерното дружество, забележете, повтарям, наблягам го, защото ще дам, може и на камерата да се покажа, но информационно обслужване АД е акционерно дружество, област София, община Столична, район Оборище, адрес съответно. Така, предмет на дейност, производство и търговия в страната и чужбина на информационни продукти, консумативи, научно-изследователска и развойна дейност, лизинг, включително и финансов, отдаване под наем на собствено движимо и недвижимо имущество и техника, извършване на обучение и професионална квалификация с цел реализиране на доходи, посредничество при информиране и наемане на работа на български граждани в други страни и на български чуждестранни граждани в Република България. Значи, забележи каква разностранна дейност. Няма търговия с оръжия само. Така, представители Ивайло Борисов Филипов. Начин на представляване за лечено обстоятелство. Като се има предвид, че това акционерно дружество е 99,5% държавно. 0,5% частно. То се е явило, каква е процедурата. ЦИК обявява при всички избори, обявява конкурс за фирма, която да обслужва информационно резултатите. Винаги печели обслужване. Което е, както казах, 99,5% държавно и 0,5% частно. Как точно е тая комбинация получена и как е измислена, не е ясно. Кой осъществява контрол върху информационно обслужване? Защото там наистина може да нагласиш резултата както си искаш. Никой не осъществява контрол, разбира се. Кой да осъществи контрол над такъв орган, от който в крайна сметка ще се разпределят политическите сили в България? Това няма как да стане. Така както между другото никой не осъществява и контрол върху Комисията за енергийно и водно регулиране. Те там са над всичко. Но това е и друга тема, предвид поскъпването на водата и цената сега от 1 юли. Тема, която ние отново ще коментираме. Драги зрители на телевизия Алфа, темите, които повдигнахме в рамките на тези близо 40 минути, ще ги повдигнем отново в следващите издания на Добро утро, България. Няма да спрем, няма да спрем да говорим по тази тема. Продължавам сега към следваща тема. Тема, която също следим от близо няколко месеца, конкретно в нашето предаване. Става въпрос за стратегията за децата. Една стратегия, върху която много се дебатира, много се говори, но страховете на хората остават. Протести, драги зрители, в рамките на един месец постоянно се провеждат в различни градове из цяла България. Сега на телефон се свързахме с Ангелина Кънева. Тя е от Смолян, а вчера се проведе именно и протест в Смолян. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни малко повече какво се случи и това всъщност, доколкото разбрах от колегите, е вторият протест, който се провежда в Смолян, нали така? Третият протест. Защо? Защо излизате трети път да протестирате в Смолян? Какво послание отправяте с тези протести? Ами, излизаме за пореден път, защото от първия протест на там реални промени няма.
под управлението никой не излиза да чуе народа, да каже какво се случва всъщност. Ще има ли някакви решения по нашите искания? И така, ние си продължаваме мирно за сега. Вие казвате, но няма да е задълго. Да, вие казвате, никой не излиза от управлението. Аз ще си позволя да цитирам премиера Бойко Борисов, който преди няколко седмици точно пред медиите пък заяви, че работата по стратегията е спряла и тя няма да се приеме. В този ред на мисли протестите обаче пък продължават срещу стратегията. Какви са вашите искания? Малко е смешно да се излиза пред целия народ, който е застанал и да му се замажат очите с... Просто с думи. Ние винаги изкарваме на протестите всичко черно на бяло, хората могат да го четат, цитираме закони, така нататък, нещо, което не ни е работа всъщност. И това искаме и от тях. Искаме решенията да са черно на бяло, за да може да им повярваме, че наистина нещо се случва. Какво е вашето основно опасение? Какви гласове се чуха на този протест? За какво настоявате от Смолян? Ами, основното ни опасение е това... че по думите на министър-председателят, стратегията е замразена. На среща с доктор Дариткова стана ясно, че тя е оттеглена. Но в промените, които са от 2019 година в Закона за защита на детето, има един член 6, точка 3, за органите за закрила на детето. То е супер късичко, ще ви го цитирам. Органите за закрила на детето разработват и участват в изпълнението и отчитането на националната стратегия за детето и националната програма за закрила на детето. Значи, стратегията вече е влезнала в закона, а нямаме писмено потвърждение за нейното оттегляне или за промяна на тази точка. Така че не знам, колкото и да сме глупави да не разбираме, то се вижда. Да. Че нещо става, не са ясни нещата. Само искам тук да добавя и да отворя една скоба. Нашите зрители в момента наблюдават кадри от протестите, които се провеждат в Смолян. Наистина много хора сте се събрали в Смолян. Виждаме будно гражданско общество, което излиза и защитава своите позиции. В този ред на мисли, подготвяте ли следващи протести, подготвяте ли отново да излезете на площада? Ще направим следващ протест, естествено. Това е най-лесното нещо. Но имаме обещание от доктор Дариткова след 2 седмици да даде отговори на нашите поставени въпроси. И от точно тези отговори зависи по-нататък как ще се случат нещата. Да. Добре, много ви благодаря. Много ви благодаря за включването, което направихте рано сутрин по телефона и ни разяснихте ситуацията в Смолян. Конкретно в Смолян, само искам да пропомня, че протести се проведоха не само в Смолян, ами също така и в град София. Хиляди излязоха на улицата. Не на последно място в Варна, Бургас, Стара Загора, Пловдив. Протести имаше в почти цяла България. Тема с продължение. Сега, уважаеми зрители, преминаваме и към следващото заглавие за днешното издание на Добро утро, българи. При мене в студиото вече е журналист и геополитически анализатор Зорница Илиева. Добро утро. Добро утро. Много са поводите, по които искам да разговарям, най-вече темите, по които искам да разговарям с вас следващите минути. Ще започнем от тези, които са ни най-близки, най-близки до сърцето. Не цитирам Ердоган, цитирам си българите, а това е именно Македония или политкоректно ще да казвам Северна Македония. Така или иначе, обаче там, както писа и македонското издание, локално цялата централа на НАТО пристигна в Скопие в рамките за 2 дена. Там, драги зрители, освен генералния секретар Йен Столтенберг, идва и целият Северно-Атлантически съвет, който включва посланиците на всички държави, членки на Аляса, пише македонското електронно издание локално. Защо, госпожо Илиева, наистина цялата централа на НАТО се премести от Брюксел, ако не се лъжа, в... Да, в Скопие, а преди това Столтенберг беше вчера в Тирана. Но дори София не се е уважавали толкова много с такава огромна делегация. Ами сложни са събитията.
сложни са събитията в, и в Македония, и в Албания. Да не говорим на Балканите като цяло. За Албания, за Косово искам да поговорим, защото... но първо за НАТО. Той има връзка, разбира се. Всичко е навързано. И всичко е стратегия на геополитическите играчи. От едната страна, разбира се, са Съединените американски щати. Европейския съюз с едни по-плахи изяви и действия, но остава в системата на целокупния Запад. Сега, за Македония специално, вижте, опозицията в Македония в лицето на ВМРО излезе вчера с една декларация във връзка с 2-годишнината от управлението на Зоран Заев. Това е техния пиар център на опозиционната партия, или както те го наричат, център за комуникации, в което се използва Република Македония. Да. А не официалното вече име Република Северна Македония. И това е показателно, че поне половината население на Македония не приема новото име, т.е. решенията от договора от Преспа. А тук има връзка сега... Има ли между... някакъв етнически характер на това население, което не приема новото име? Разбира се. Твърда със сигурност, че по-голямата част от православното население на Македония, защото те не са само тези, които се наричат етнически македонци. Сега ние имаме друго виждане по въпроса, но така или иначе те са, казват македонци, те са против... Някои от клаузите на Преспанското споразумение, главно промяната на името, ами трудно се сменя и преглъща име, което се сменя под натиск и той не може да се скрие. Но що се отнася до НАТО? Столтенберг в тези интервюта, които даде 2-3 в Скопие, на бърза ръка, той каза 14 държави, 14 са ратифицирали протокола за членство на Македония в НАТО, т.е. все още не всички. Ситуацията с Гърция в момента е много сложна, защото за да може да стартира пътя за членство на Македония в НАТО, знаете, че беше условието подписването на Преспанското споразумение и смяната на името по настояване, разбира се, на Гърция. Но Ципрас пада от власт. В момента той загуби не само европейските избори, вчера загуби и местните избори. И кметовете в Солон и в Атина вече са от опозицията, от Нова демокрация, а Северна Гърция, която те наричат Македония, категорично гласуваха срещу Ципрас, главно заради Преспанското споразумение. Да. То не се приема. Ние там, по време на подписването на Преспанското споразумение, там имаше протести ежедневно. И това се отрази на резултатите на изборите. Да. И там е чувствителна разликата между Нова демокрация на Мицотакис. А друг е въпросът, че фамилията Мицотакис, наистина в момента, ако успее Кириакос Мицотакис да спечели изборите, парламентарните извънредни, които вече Ципрас обяви на 30 юни, тя ще управлява не само Гърция като цяло, но ще управлява и столицата Атина, защото сина на Дора Бакояни, бившия кмет, преди 20 години беше кмет на Атина, а тя е сестра на Кириакос Мицотакис. Тоест... роднинска партия. Ами в Гърция това е типично. Вие знаете, че имаше там две фамилии. Караманлис, Мицотакис, които просто си прехвърляха управлението на страната. Но така ли иначе Гърция в национален аспект успяваше винаги да защити националните си интереси, независимо коя от фамилиите беше на власт. Така че и сега продължава, но това не значи да се омаловажава ролята на Мицотакис като опозиционен лидер, който успя наистина да наклони везните в полза на своята партия. В този ред на мисли, след като сега Ципрас дава оставка и ще дойде опозиционно управление на власт. Възможно е, разбира се. Политиката спрямо Македония, това е, което много тревожи Скопие, защото те заложиха много на тази гръцка карта, за да могат да се, както и НАТО, както и целокупния Запад, за да може да се реализира за бързото членство в НАТО. Тук не говорим за Европейския съюз, за него ще спомена малко по-късно. За НАТО трябваше да се подпише такова споразумение и Гърция да го приеме, защото Гърция беше страната, която наложи предишния път 2008 година вето върху членството на Македония в НАТО. И сега стартира този процес. Но Мицотакис в предизборните си кампания казваше, че ще погледне с други очи на Преспанското споразумение. Значи... ще го прегледа, за да види къде има недостатъците да бъдат коригирани. А това е един сигнал Скопие, който се разчита в смисъл, ами ако се получи така, че Гърция, която ратифицирала, нали, вече протокол за членството в НАТО,
има някаква промяна, за как, както ние казваме, е, оти ги ручахме джабетата, нали? Защото все пак отчита се и факта, че голяма част от населението в Македония не го приемат така адхок това решение. И протестира. А опозицията в момента използва тази ситуация, защото опозицията в Македония не успя да се класира за президентските избори, така че да поиска предсрочни избори. Но сега, ако се получат някакви колизии, тя ще е в правото си да иска нови извънредни избори. Все пак не забравяйте, че Зоран Заев, премиера на Македония, не е печелил избори, за да вземе това място. Така че е много сложна ситуацията и НАТО вече е там. НАТО е в Скопие, може да. Би трябваше да отиде в Атина, обаче предвид ситуацията. Не, Атина е достатъчно лоялен член на НАТО и сложните отношения с Турция в момента я държат в ситуация, в която трябва да се съобразява с общите решения. Там е друга ситуацията, но в момента се подчертава, че сигурността на Македония зависи от членството в НАТО. Това, че тя при всички случаи ще бъде стане 30-я член на НАТО, това ще се реши на срещата на върха на НАТО през декември в Лондон. Да се даде един кураж на управляващите, да им се вдъхне в доверие и съответно да получат подкрепа в сложни за тях времена. Защото опозицията ВМРО-ДПМНЕ в това изявление, което прави в отговор на форум за честване 2 години от управлението на Зоран Заев, излиза с шокиращи данни. 47% младежка безработица. Спад, включително германските инвестиции до нула, казват те сега. Това са факти, които изнася опозицията. Uh-huh. Те могат да бъдат и оспорвани. Тежко икономическо състояние. Корупция. Заев, криминална клика около Заев управлява страната. Достоинството на македонския народ е погазено. Толкова силни слова. Сега това са цели на опозицията, разбира се, да укрепи своите редици, защото и тя излезе доста разконцентрирана от президентските избори, които ги загуби, но все пак ги загуби с малко. И в същото време идва Столтенберг и заявява следното, защото той общо взето свалим звезди на македонците. Вие ще участвате в разработването на политиките на НАТО. И ще имате собствено решение. Глас ще бъде толкова важен, колкото всеки друг съюзник при взимането на решение, които трябва да запазят сигурността и просперитета на нашите страни. Сигурността е в основата на вашия просперитет. Всъщност вече видяхме, че през миналата година чуждестранните инвестиции са се увеличили 3 пъти, казва той, откакто, нали, членството ви в НАТО ще допринесе за сигурността на Западните Балкани и целият евроатлантически регион. Това е просто... Вижте, ми да се разберат сваля, сега кои данни са верни. Така им обещава, такива неща им обещава Столтенберг. Както едно време паси на България, между другото, ако си спомним. Нали? Данните, които изнасят от ВМРО ДПМНЕ, наистина са така нелицеприятни за икономическото състояние, за падащия стандарт на населението, за масовата безработица, за това, че 70% от младите заявяват желание да напуснат страната. Между другото, фактор, който не е само за Македония характерен, а за всички балкански страни, включително и България. Въпреки, че сме членове на НАТО и Европейския съюз. Така че сложна ситуация, точно пък в този момент президента Пендаровски реши да отправи изявление, с което разгневи Белград. Защото той заяви, че решението за промяна на границите между Косово и Сърбия за размяна на територии е грозно, недостойно, не знам какво, така не особено ласкави слова и не подхожда за страни от 21 век. Разбира се, реакцията в Белград по традиция вече напоследък дойде от министъра на отбраната Александър Вулин, който в прав текст каза Македония, по-точно Пендаровски, да си гледа бъдещето на Северна Македония. Не случайно се казва бъдещето на Северна Македония. Той да не решава вътрешни въпроси на Сърбия, защото Сърбия приема Косово за свой вътрешен въпрос все още на този етап. И да погледне картата на Велика Албания, която председателя на Собранието, т.е. на парламента Талат Джафери, размахва пред телевизионните екрани. А там фигурира голяма част от Северна Македония. Сега, ние тук, между другото, не коментираме факта, но Талат Джафери беше човека, който представляваше македонската делегация или северно-македонската делегация на 24 май в Рим, когато се чества славянската писменост, култура и Свети Кирил. Така че сигналите, които идват
от Скопие са разнопосочни, но най-малкото в момента на Балканите е необходимо размяната на такива реплики, защото това изостря отношенията. Защитата от Скопие в смисъл, че Вулин не е на нивото на Пендаровски, и като аргумента се използва, че Пендаровски е президент на всички македонски граждани, докато албанците в Сърбия не признават Вучич за президент на всички сърби. Разбирате ли колко е така наивен, звучи по-детски. И всичко това говори за един непрофесионализъм, когато става въпрос за сложни геополитически игри. Защото външният министър, например, на Русия Лавров, каза в прав текст за ситуацията между Косово и Белград, когато се арестува, руски гражданин, член на мисията на ООН в Прищина, той казва: това е провокация. Зад нея стоят сили, които искат изолацията на Русия на Балканите, създаване на санитарен кордон между Русия и Балканите. А знаете, че Русия няма да се откаже от Балканите. И между другото, тя вече го заяви. Русия каза, че е готова да окаже помощ на Сърбия по въпроса за регионалната сигурност, ако сръбската страна поиска такава. Между другото, на събитията от 28 май миналия месец, 28 май е датата, тогава специална операция срещу контрабандата, косовски специални части нахуха в северните територии на Косово, населени основно със сърби. Издигнаха се барикади, задействаха се предупредителните сирени, стигна се до сблъсъци, насилие, арести. Беше обявено като полицейска акция, но са участвали специални части. Местните хора в редица интервюта го посочиха. Няколко дни преди това обаче президента Александър Вучич в Белград заяви, че предстои арестуване на сръбски граждани в Северно Косово. Т.е. те са имали някаква информация за тази акция, която се предприема. Да. Наистина, момента е много сложен политически и Прищина, за да си позволи да извършва такава акция... Не е ли умишлена провокация? Абсолютно умишлена, и тя не цели толкова да уязви Белград и да наложи волята на Прищина, в смисъл на всяка цена Сърбия да признае независимост на Косово, включително и по въпроса с 100%-овите мита, които отказват, нали, да премахнат, за да могат да притискат Сърбия. Сега, тези арестуваните, да не мислите, че само са трафиканти на наркотици, те са просто хора, които внасят нелегално сръбски стоки сред сръбското население в Северно Косово. Да. Има такива операции, разбира се, следващия ден, извършени на други места в Косово. Има арестувани косовски граждани. Значи трябва да се... Така че операцията полицейска, както е заявена... Има служители на ООН, които също са... Но арестувани служител на ОНА, и то руски граждани. Да, сега, има и сърбин, Деян Димич. Това е бил сътрудника, който е бил на руския гражданин. Но вижте, в такива сложни моменти, когато е нужна само една искра, за да пламне огън, най-малкото трябва да се действа предпазливо, и ако зад Прищина не е застанал, а то при всички случаи е застанал силен геополитически играч, визирам директно Съединените американски щати, тя трудно ще си позволи. Затова Харадинай казва, че тези служители на ООН са били руски шпиони. Говориме за Краснощоков, ситуацията, който дори обявен за персона на град, от ООН не пък казва, че... казваха, че е руски шпионен, пък той всъщност е превърбуван от службите на Великобритания. И всъщност те го правят това с цел геополитическа застраховка от страна на Съединените американски щати, да се каже, Русия е виновна. Русия в последните няколко години е виновна за всичко. Така че нищо ново под небето, както се казва, особено на Балканите. Лошото, знаете ли, е, че този диалог, който беше до Белград и Прищина, беше стартирал по какъв начин, в момента се замразява и то може би ще остане замразен за дълго време, което дава възможност на геополитическите играчи да продължат това мерене на мускули в нашия регион, и това създава една наистина несигурна обстановка в нашия регион. Разделя водето. Разбира се. И това вече е сложната ситуация, в която лавирането се оказва просто задача невъзможна. Както и Александър Вучич, президента на Сърбия, аз не виждам, честно казано, как може да реши въпроса с признаване на независимо Косово. Сръбската църква му каза в прав текст: ние няма да допуснем изконна сръбска земя да бъде преотстъпена. Така.
поне половината граждани на Сърбия са против признаването на независимост на Косово. Те си живеят с Косовската битка от 1396 година. Между другото, в тази битка са участвали българи срещу Мурат, който е османския завоевател. Неуспешна за сърбите, но тя е показателна за това, че съпротива е имало и то много сериозна. Там се води от княз Лазар, нали, тази битка, и сърбите са го обявили за национален герой вовеки войков, както се казва, на Косово поле. Но Сърбия е притисната. Сърбия има проблеми с Санджак в момента, защото пък там мюсюлманите, те са всъщност сърби, които имат изповядат мюсюлманска религия. Те не са бошняци, но те също надигат глас и искат самостоятелност, даже плашат с присъединяване към Босна и Херцеговина, т.е. натиска върху Вучич и от тази страна идва. И Албания също такова. Албания с тези идеи, които се лансират между Еди Рама, премиера на Албания, и Хачим Тачи, който е президента на Косово, за обща албанска територия на Балканите, нагнетяват също допълнително атмосферата, а пък грозните слова в Прищина под адрес на Европейския съюз, персонално Могерини, там по същия начин дискредитира се ролята на Брюксел за решаването на балканските казуси. Ма вижте сега, Хашим Тачи казва следното: ако Европейския съюз не признае самопровъзгласилата се република, ще проведе референдум за обединяване на Косово с Албания. Да. От Тачи. Да, от Тачи. И в същото време един бивш посланик на, да кажем, албански, който заявява проблема на Косово, вижте какви думи се използват, проблема на Косово са идеите на вътрешната змия, която си имат. Mm-hmm. И той визира Хачим Тачи, чийто прякор е змията от времената, когато е член на ОК, и не само член, а той е ръководител на ОК, воюваща срещу сръбските сили по време на войните от 90-те години, следствие на които беше и подкрепата, нали, на НАТО и обявяването 2008 година независимост на Косово. Yeah. Но там, освен етнически, религиозен и всякакъв друг въпрос, е просто НАТО посия семената, както казват в Белград, на етническото разделение на Балканите и религиозното им разделение, и това за момента е извън контрол. Извън контрол е наистина. Обидни слова, аз не случайно ги цитирах, от страна на Белград, от страна на Прищина, от страна на Скопие. Вижте какво става в Тирана. За масовите протести с насилие. Столтенберг отиде в Тирана, за да им каже да се избегне насилието на всяка цена. Тоест, не протестирайте срещу Еди Рама, казано на дипломатичен език. Защото той е човека, на който са се опряли и НАТО, и целокупния Запад. Но в момента опозицията даже е водена от Сали Бериша, както Еди Рама го нарича, не вярвайте на онзи старец. Пак едни много така красиви, нали, слова, които се използват. Но наистина там опозицията успя да се обедини. И не се знае на изборите, изварените, които ще правят на 30 юни, кой ще ги спечели. Защо? Изведнъж се появиха призиви да бъдат отменени тези избори. Ами защото Еди Рама може би, т.е. вероятно може да ги загуби. И тогава вече се променя политическата картина на Балканите. Защото тези лидери, които стартират и изцяло подкрепят проамериканската политика, изведнъж се оказват така под сътресение, в момент на сътресение. Не се знае как ще удържат собствената си власт. И това вече създава една ситуация на напрежение, на липса на, как да ви кажа, на яснота на къде ще задухат ветровете. Най-преди това, че дипломацията очевидно е прибрана в шкафа временно. Ами дипломатите, както виждат, така си мерят думите, че те самите не знаят какво да кажат. А да не говорим за София. Да. София мълчи по въпроса. Изобщо не дава никакви становища. Външното министерство все едно го няма. По същия начин, както утихнаха за и нашия договор с Македония, и както сега гълтат жаби във връзка с, както ви казах, представенето на Талат Джафери в Рим, македонски език, който се налага, честването на македонски език в Скопие. Не знам какво, не знам що. Външно министерство не функционира, не работи в България. Това е извода, който може да направим. Сигурно работи, но не знам за какво работи. За какво това работи. Е по-другия добре, въпрос. Добре, много ви благодаря за гостуването, за коментара, които направихте. Има още теми, по които ще говорим, но евентуално в някои от следващите предавания на Добро утро, българи. Благодаря ви. Драги зрители на телевизия Алфа, това бе всичко за днешното издание. Пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg. Винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи. А от мен и от целият екип, приятен и успешен ден.